Какво става, хора? Здравейте и добре дошли в нашия YouTube канал. В днешното видео ще говоря за това колко важно всъщност е решението да се състезаваш. Става все по-модерно това да бъдеш състезател и ми прави впечатление, че и доста хора тръгват с грешната нагласа към това да се състезават. Доста хора смятат, че това да си състезател ще им донесе известност, разпознаваемост и това нещо ще ги накара да чувстват удовлетвореност от всичко. Но всъщност реалността не покрива голяма част от тези очаквания. А дори да покрие някаква част, то това ще бъде за доста кратко време. Ако тръгнете с тези очаквания, ще останете разочаровани със сигурност. Сега нека ви обясня защо това да се състезаваш може да бъде най-голямата грешка, която сте допускали. Знам, че звучи крайно и налудничево, но е факт и за някои хора състезанията могат да се превърнат в кошмар. Това може да ги накара да се чувстват депресирани, нещастни, неудовлетворени от себе си, могат да чувстват, че нямат контрол над телата си и куп други гадни неща, на които ако не се обърнат внимание, буквално могат да им съсипат живота. Но това не е за всички. Има и други хора, които могат да кажат, че са родени да се състезават. При тези хора нещата протичат по съвсем друг начин. Обикновено тези хора са така наречените генетици, т.е. хора, които имат генетично добре развита мускулатура, които лесно покачват мускулна маса, лесно поддържат мускулна маса, също така поддържат горе-долу нисък процент подкожни мазнини на високи калории, ако мога така да се изразя, т.е. поддържат добра физика, добър релеф и не са гладни. Им трябва доста малко, за да влязат в състезателна форма. При тези хора целият процес на подготовка протича доста по-приятно и леко, поради самия факт, който споменах преди малко, че те поддържат сравнително добра телесна композиция постоянно и не им се налага да стигат до крайности, за да извадят формата за сцената. То това само по себе си води до факта, че след състезанието те ще се възстановят по-бързо, отколкото някой човек, който има да сваля 10-15 кг, да речеме. Описах ви перфектния състезател, но не всички са такива. Сега ще ви дам и няколко примери за хора, които според мен не трябва да се състезават или поне не толкова често. Може да прозвучи гадно, но ако не си достатъчно добър на този етап, за да бъдеш сравняван с останалите хора на сцената, дори да си дал максимум от себе си през подготовката, дори да си супер мотивиран и да си извадил най-добрата твоя форма, това може да не е достатъчно, за да се класираш добре. Особено ако до теб на сцената седи някой, който е генетик, който отново е дал максимум от себе си, който има повече стаж от тебе и просто се намирате на различни позиции в състезателна си кариера. В тази ситуация най-вероятно ти няма да бъдеш оценен както ти си иска, няма да бъдеш първи, втори или трети. Но това дали ще си щастлив и удовлетворен от случилото се, зависи изцяло от твоята нагласа, нагласата с която си тръгнал да се състезаваш и с която си бил през цялата си подготовка. Ако през цялото време ти си мислял, че на всяка цена трудът ти трябва да бъде оценен, на всяка цена ти трябва да спечелиш нещо, защото си направил огромна трансформация и си извадил най-добрата си форма, то това е напълно грешна нагласа, според мен, защото ако тръгнеш с тази нагласа, в 90% от случаите ти ще бъдеш разочарован от резултата всъщност. Защото бодибилдинга е много субективен спорт. Не винаги печели този, който е дал най-много от себе си, не винаги печели този, който е най-добре генетично предразположен, не винаги печели този, който е най-красив. Шампионът трябва да притежава доста качества, трябва да има сценично поведение, трябва да изглежда добре визуално, трябва да има формите му, физиката му да отговарят на критериите. Та независимо от това ти колко си дал през подготовката, ти колко си подобрил себе си, това може да не е достатъчно, за да бъдеш шампион на този етап. Но ако ти си тръгнал с нагласата, че сега през тази подготовка аз ще дам максимум от себе си, ще видя най-доброто от мен, в тази ситуация ти винаги ще си победител, ти ще си победил себе си, ще си излязъл от комфортната си зона, ще си направил максимума, ще си дал максимум от себе си, за да видиш твоята най-добра форма на този етап. В тази ситуация, независимо от класирането, ти ще бъдеш доволен от това, което си постигнал
И най-вероятно това ще те мотивира да прогресираш още и още и още и да станеш конкурентен на сцената. Това според мен е правилната нагласа, с която да трябва да тръгва всеки един атлет, който решил да се състезава. Според мен хора, които свалят по 10-15 кг по време на подготовка, за тези хора не е окей да се състезават или да се състезават много често, защото те насилват телата си до такава степен, че накрая след състезанието им мозъкът им изпада в паника буквално и почва да изпраща сигнали, трябва да изям всичко. Доста често в тази ситуация, когато тялото е в паника, мозъкът е в паника, ти се паникьосваш също и се отдаваш на тази емоция и буквално ядеш без да спираш и качваш много килограми и така се образува този порочен кръг, ако мога да се изразя така, в който ти не спираш да ядеш, да качваш килограми. Обикновено жените изпадат често в такива ситуации и обикновено като се стигне до този етап, те изпадат и в депресии, чувстват се зле, почват да мразят всичко, мразят процеса, обвиняват останалите за случилото се. Не си дават сметка всъщност, че това се дължи на техните решения. Също ми прави впечатление, че много често хората в тази ситуация обвиняват метаболизма си, че те качват килограми и са супер гладни постоянно и ядат, не могат да спрат да ядат, защото метаболизмът им се е забавил заради подготовките. Истината е, че това е пълна глупост, това е поредното оправдание. Наистина, може да има някакво забавяне, да речеме, на метаболизма, но това ще е за много кратък етап след състезанието, в етапа на възстановяване, да речеме. И може да се усети единствено, ако, да речеме, ти си бил в дефицит вече половин година, последния месец, да речеме, си ял около 1000 калории, изведнъж почваш да ядеш по 2-3 хиляди калории. Нормално е, че тялото ти не може да метаболизира тези вещества толкова бързо, колкото е свикнало да метаболизира 1000 калории. И ти, ако увеличиш толкова много енергоприема, е напълно нормално тялото ти да се стресира и да почнеш да качваш килограми. Но това отново е процес на адаптация. Причината за бинджовете, за така наречените бинджове, не е в метаболизма, а е в това, че си стигнал твърде крайно с твоята диета. Ако сваляш по 6-7 кг по време на подготовка, най-вероятно няма да се стигне до този етап, но ако сваляш над 10 или над 10 кг, то шанса да стигнеш до етапа, в който мозъкът ти изпада в паника и се опитва да спаси тялото ти, е голям. Най-глупавата грешка, която съм виждала човек в тази ситуация да прави, е да започва отново подготовка. И това отново е едно емоционално решение на човек, който търси някакво щастие, нещо, което да го отърве от гадната ситуация, в която е. И започването отново на подготовка в това състояние е огромна грешка, със сигурност. Гарантирам ви, че ако се намирате в това състояние и съзнанието ви много иска да започнете подготовка, за да се чувствате щастливи отново, ако го направите, няма да стане. Няма да излезете с по-добра форма, няма да ви е по-лесно и най-вероятно накрая ще качите още повече килограми. Ако се намирате в тази ситуация, ви съветвам да не планирате следващата една година поне да се състезавате, а първо да се отдадете на това да възстановите тялото си и психиката си, след което да не определяте веднага следващото състезание, а след като вече сте се възстановили, да започнете лека по лека да се връщате във форма и когато вече кондицията ви е такава, че ви трябва още 5-6 кг за сценична форма, вече тогава да започнете подготовка за състезание. Съветите, които искам да ви дам в днешното видео са два. Ако сте решили да се състезавате, първо, недейте да тръгвате да почвате подготовка, ако към този момент вие поддържате някаква що-годе добра форма, но далече от състезателна, на ниски калории. Ако започнете подготовка от ниски калории, то ще свършите на много ниски калории и шансът отново да се стигне до тези крайности и до това да почнете да бинджвате и да се чувствате зле е голям. Затова ви съветвам преди да почнете подготовка, ако се намирате в ситуация, в която не ядете много калории, не изглеждате така както искате, по-добре направете нещо, мислете в тази насока, отколкото да почнете подготовка. И втория съвет е нагласата.
Наистина много важна е нагласата на съзнанието. Не започвайте подготовка с нагласата, че труда ви на всяка цена ще бъде оценен. Започнете подготовка с нагласата, че вие ще извадите най-доброто от себе си към този момент. Изпълнете всичко на 100%, дайте максимум от себе си, да видите, че вие можете да го направите. Направете го просто със себе си, сравнявайте се единствено със себе си. Ако се вслушате в този съвет, ви гарантирам, че просто ще се чувствате добре в себе си, ще се чувствате горди от това, което постигате и ще знаете, че сте на правилния път, независимо от това дали сте станали първи, втори, пети или десети. Надявам се с днешното видео да съм ви помогнала, да съм ви накарала да се замислите над нещата, които казах. Ако е така, моля ви, харесайте го, абонирайте се за нашия канал, пишете в коментарите, ако имате въпроси и не забравяйте да ни последвате в Instagram. До следващия път!